Това е един от най-добрите фенери в този размер на пазара. C9 Доминатор. Това му е кутийката на фенера. Направихме го доста добре защитен. Какво има? Кабелче, опътване и самия фенер. Вътре в кутията има връзка за ръка, резервен опръстен, даже два резервни опръстена и опътване на български и на английски. Този фенер го направихме, защото много искахме да направим по-добър C8 от това, което имахме. Обаче сблъскахме с някои ограничения, които предлага самата платформа на C8 Plus. И по тая причина директно направихме чисто нов фенер, който да е по-добър. Много трудно ще намерите в този размер такава комбинация от 1000 метра далекобойност с 3000 лумена. За това нещо се иска доста силен ток, който може да го даде голяма батерия и който може да го направи голям драйвер, както и самия фенер да е подсилен вътре. Подсилен бутон заден, голяма батерия, която има вграден USB Type-C и подсилен драйвер също така с SFT42 диод, който обаче подава на 12 ампера. Фенера има само един режим, като излиза от кутията, без да бъде преправен. Сега е възможно да се направят така наречените групи. Ето той идва на група 1, което е само силно по подразбиране. Може да бъде нагласен, примерно, ако ви трябва силно и средно или силно средно слабо. Имаме и слабо средно в група 8, където е още по-слабо, т.е. там още повече се удължава живота на фенера. Когато е с изключена памет, почва на последно изключения режим. И така, сега ще го направим примерно на група 3 и ще му включим и памет. Ето, 10 на пъти се натиска. И почва първа, втора, трета група. Силно, средно, слабо. Силно, средно, слабо. Сгасяме го на слабо, пускаме го, почва на силно. Тоест в момента няма памет. Сега ще му включим и памет. Отново 10 на пъти бързо го натискаме. Не на първото бързо, а на второто бързо мигане го изгасяме. Силно, средно, слабо. Изгасяме на слабо, стартира на слабо. Тя вече има памет. Достатъчно малък да си го сложиш в джоба, достатъчно силен да осветиш много голяма площ или много далечно разстояние.